Здравейте от Зоначкана! Днес ще разгледаме една тема, която е спадането на свода. Само, че не просто плоскостъпие, а едно от пренебрегваните неща, което е спадане на свода, но от мускулите на дупето или от глутеусите. Какво се има предвид? Много често, когато ние застанем на опашка или когато стоим прави, може да забележим един интересен феномен. Повечето хора изпъват коленете максимално назад, което чисто от биомеханична гледна точка е крайно неефективно. Също така, това не позволява бедрената кост да е в правилна позиция, което кара стъпалото да отиде навътре. Или на първо четене може да видим, че стъпалото е със спаднал свод, защото то е леко обърнато навътре, но това движение идва от бедрената кост. Или когато ние застанем в тази позиция и изпънем коляното назад, се получава ето това завъртане. От това нещо стъпалото отива на вътрешния ръб и дава първо недобра работа на глездена, след това създава неправилно триене в коляното. Същевременно обаче ограничава и движението на тазобедрена става, което трябва да се компенсира от кръста. Или едно такова нещо, една слабост, променя цялата ни биомеханика на тялото. Какво може да направим? Можем да тонизираме и да стабилизираме мускулите на дупето. Как? Ще дам 3 простички упражнения, които ще могат да спомогнат, което пък ще ни помогне и за усещането и за стабилизацията на стъпалото и най-вече ще видим разликата в това как триеме обувките или задната част на подметката. Какво представляват упражненията? Първото упражнение е много важно. То е да активираме нервната система. Защо? Защото проблема не е просто, че мускулите са слаби. Проблема е, че не достига нервния импулс до там. Как изглежда това упражнение? Хващаме задните си части, за да може да ги почувстваме, за да прекараме повече нервни импулси към съответната зона. Стягаме стъпалата и стягаме дупето. Задържаме 3-5 секунди, пускаме. Леко завъртаме стъпалата, активираме дупето, задържаме 3-5 секунди. Това може да го изпълняваме 3 пъти по 10. След това слагаме един ластик, над коленете, лягаме по гръб, придираме опашката, стъпалата трябва да са успоредни, натискаме с стъпалата в земята и хубаво активираме дупето. Опашката прибрана, стягаме, вдигаме. Гледаме да не дигнем прекалено високо, за да не натоваряме кръста, горе-долу коляното и рамото да бъдат в една линия. Стягаме 3 пъти по 10. Трето упражнение. Стъпалата на външен ръб. Натискаме пак. Стягаме. Връщаме. Натискаме с външен ръб. Стягаме. Връщаме. Принципа за опашката и принципа за активация на стъпалата и краката до дупето си остават. Това упражнение е също 3 пъти по 10. И последно. Изправяме се. Може това да го направим и да се хванем на дръжката на врата. В случая, тъй като имаме шведска стена, ще използваме шведската стена. Отваряме леко. Стремим се коляното и стъпалото да бъдат на едно ниво. Клякаме. Може да клекнем додолу, може да клекнем
полуклек, няма значение. Въпросът е коленете да са монолитни. Натискаме, стягаме и стягаме дупето. Поддържаме позицията, клякаме колкото имаме капацитет, стягаме. През цялото време се опитваме да поддържаме активацията на краката, за да може да засилим и да стабилизираме мускулите на дупето. Пак казвам, едно от първите неща, които ще забележите е начина, по който се изтриват обувките. Това е, когато тя се нормализира, това е ясна индикация, че тялото вече започва да работи. И друго важно нещо, което често се пропуска, стъпалото, все пак, както длънта е сетивен орган, има сетивна функция и то ни дава информация, също ние върху каква повърхност се движим, както ако си затворим очите, ние на базата на докосване може да разберем дали повърхността е грапава, дали е по-гладка. Така и стъпалото ни дава информация за това какъв е терена, защото подготовката за тази информация ни дава как тялото да реагира при една определена ситуация. Така че не е маловажно да правим упражнения за стъпалата, за да може целият опорно-двигателен апарат да функционира. Благодаря ви!